Здравейте, аз съм Генка Бенатова, а вие сте с DPTV. От почти година гражданите бяха уверявани, че след влизането на еврото цените ще бъдат овладени, че няма да има скок, че всичко е под контрол, че процесът е наблюдаван, че институциите са подготвени и че гражданите могат да бъдат спокойни. Днес новото правителство на България забеляза, че процесът явно не се е случил точно по този начин. Оказа се, че инфлацията съществува. И не само съществува, ами е реално нещо. След този блестящ институционален анализ, българската политика постигна нещо, което експертите смятаха за почти невъзможно – обединение. Всички политически сили обявиха, че държавата тръгва на война с инфлацията. Да бъде смърт! Смърт предстои да бъде! Причината е ясна – инфлацията трябва да бъде овладяна и по всичко личи, че този път държавата няма да стои безучастно. Според първоначалния план, през следващите 3 до 6 месеца ще бъдат наблюдавани всички цени. Хляб, мляко, месо, купен бод, нафталин, техника, пътуванията със самолет до Дубай и като цяло всичко, на което може да бъде сложена цена или етикет. След този период, ако цените продължат да се държат подозрително, ще се премине към втори етап – експертиза. Тя ще продължи между 6 и 9 месеца и ще има за цел да установи как точно трябва да се действа срещу инфлацията, която междувременно вече ще е разбрала, че срещу нея се готви нещо сериозно. След този период, ако цените продължат да се държат подозрително, се преминава към експертиза. Тя ще продължи между 6 и 9 месеца и ще има за цел да установи как точно трябва да се действа срещу инфлацията, която междувременно вече ще е разбрала, че срещу нея се готви нещо сериозно. Има надежда, че след като разбере мащаба на административния натиск, инфлацията сама ще се стресне и ще се върне към нормални нива. От президентската институция също коментираха темата, като заявиха, че служебното правителство вече е направило стъпка в тази посока, но тя не е била достатъчна. Според експерти, с опити не става. Трябва експертен анализ. Именно за това новото правителство уверява, че мерките ще бъдат последователни. Първо наблюдение, после анализ, после експертиза, после стратегия, после обществено обсъждане, после работна група, после нова работна група, която да провери дали първата работна група е работила. И ако всичко върви по план, след около 1 до 3 години инфлацията може да се върне към стабилни нива. Междувременно, гражданите са призовани да не изпадат в паника. Експерти обявиха, че не всичко е толкова зле, колкото изглежда. Ако досега сте ходили до магазина 3 пъти седмично, препоръчва се посещенията да бъдат намалени. Така цените ще продължат да растат, но гражданите ще ги виждат по-рядко. Също така се препоръчва временно да не се купуват премиум продукти, маслини, месо, масло и други луксозни стоки, които доскоро бяха известни като храна. Добрата новина е, че след около месец се очаква част от плодовете и зеленчуците да поевтинеят. Това според анализатори може значително да намали цената на вечерната ракия на българина. За гражданите, които не консумират алкохол, също беше отбелязано, че една салата вечер е сред най-големите добрини, които човек може да даде на тялото си. За периода след лятото надеждите са още по-големи. Очаква се всички цени вече да бъдат напълно набелязани. И оттам, по думите на експерти, тръгваме само към прогрес. Или поне към следващия анализ. Това беше всичко от нас. Лека вечер!